Аз съм Едуардо Перес. Държа салса и салса ресторанта там отсреща. Дори правим закуска. А ти си? Гру, тя пък е Луси и не работим. Ще отнеме едва моменто. На Синко де Майо празнуваме освобождението и ми трябват 200 кекчета от най-добрите. Украсени с мексиканското знаме. А той изглежда така. Йоу! Как ви се струва? Олеле! А сега ще си ходя. Разбрахме се, ще си ги взема на пети. Довиждане! И наминете, ако ви се отвори случай. Добре дошли в семейството на Моля. Елмачо, Моля? не може да бъде. Какво не може? Този човек много напомня на злодея на име Мачото. От преди 20 години. Беше безмилостен, беше опасен. И както подсказва името му, голям мачо. Носеше му се славата, че извършва обирите си, въоръжен само с голите си ръце. Ала за жалост, като всички велики злодеи, мачото си замина твърде рано. Загина по най-мачовския възможен начин. Яднала кула, изгърди опасани с 150 кг динамит, той се хвърли в гърлото на активен вулкан. Беше величав. Да ти кажа, мачото май не диша? Не намериха тялото. О, не! Единственият артефакт беше куп опърлени косми от град. С това лице няма как да не е мачото. Какво ще кажеш да влезем в неговия ресторант до вечера? Да, дадено. Защото е сигурно, че ако някой в този ад има PX-41 серум, това е той. Хайде, стига. Приключихме с домашните, с пижамите и зъбите. Лягайте. Защо бързаме? Просто ме чака сериозно дело. Дело? Какво дело? Работа от огромно значение. Прегръдки, целувки, лека нощ да спите в коши. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Обеща да репетираме стихчето за деня на майката, Гру. Да. Рецитирай. Хайде. Тя рани целува и плитки плете. Мила е мама за всяко дете. Тъй силно ви обичаме. О, да, беше необичайно. Хареса ми това как се усмихна накрая. Да опитаме още веднъж, но ми го кажи не чак толкова като зомби, нали? Добре. Тя рани целува и плитки плете. Стана късно. Аз май не трябва да участвам. Но глупости, защо? Аз дори нямам майка. Не е нужно да имаш за достоверност, нали? Изигра героиня от войните, а никога не си се била. Различно е. Добре, аз не съм спец, но май малко фантазия ще ти помогне. Тоест да си представим, че имам? Да, нали с това ще се справиш? Да, специалистка съм. Дай буска. Кевин, Джери, пазете момичетата горе! Дейв, Стюарт, вие идвате с мен! Хайде! По-бързо! Куда
Път. Година. Una, two. Oka. Look at you. Mulak. Ето го Салса и Салса. Ще сме тихи, Нинджи. Идваме без шум. Да, ясно. Дръж се, Маджо. Това е края. Стой, стой! Защо? Това пък за какво е? Проверявам за лазерна алармена система. Това е ресторант. Не се знае какви капани е заложил човекът. А? Нали? Няма никакви капани. Ха! Губиш! От отпадъците ли спасяваш света? О, да. Ей! Ето те! Кои са те? Луси, запознай се. Марго, Едит и Агнес. Момичета, Луси. Луси, момичета. Ехо, здрасти! Омъжена ли си? О, леле! Хей! Аз имам идея! Двамата с Луси трябва да свършим нещо, така че имате време да разгледате мола. Давам ви пари да си купите нещо безсмислено. Диадемки или... Ще се ожените ли с Луси? Що за пълна глупост? Не, тя ми е колежка. Ти я обичаш. Обичаш, много я обичаш. Добре, Ще престани. се ожените Стига и бяла аз жи. да съм ви Дори не я шефата. харесвам. Повеселете се. Почти забравих. Прегръдка. И да спасиш света. Чао! Чао, Гру. Деца, нали? Те са чудати. О, момичетата те обожават. Явно си забавен, татко. Забавен съм, знам. Не крадеш ли? Не, ако съм си пожелала малко монетки. This rainy day is temporary. The contrast is why we got 'em. The sun shining through is just a Стига! Погледни! Хайде! Обещавам, че перуката ще те трансформира от грозен в просто неустоим. Марко има гадже! Излязоха на среща! Среща? Гадже? Как? Там, ето! Толкова си забавен. Гнус! Това е любов! О, не! Не го казвай! О, не! Мечтая си, че един ден